Отиваме към Валенсия и ще направим едно включване с Фирас Алшарани. Той е лекар, завършил е в България, така че ще говорим спокойно на български. Живее и работи в Валенсия. Ужас и хаос в първите часове на бедствието. 158 са потвърдените жертви. За съжаление, има огромен брой, неуточнен, да бъда по-коректен, брой, безследно изчезнали. Тридневен траур беше обявен. Здравейте, доктор Алшарани. Дали се чуваме и виждаме? Добро утро, България. Тук сме и още продължаваме с този ужас, който почина на 29-ти от този мир. И мисля, че ще продължава поне няколко седмици, даже и месеци, тъй като има много села, големи села с много хора, които в момента няма ток, нямат електрицитет, нямат вода, нямат интернет. Още не си могат да махнат ток. Хиляди и хиляди коли, които са по улиците, да се върне всичко с нормалното състояние, трябва много време. Още. Кажете ни, докторе, кои са най-шокиращите картини, разиграли се пред вашите очи по време на бедствието и след него? Най-важното трябва да кажем, че те не вземаха никакви мерки. От 23-ти те бяха казани от самия институт, Националния институт на метеорология, че идва голямо нещо, тук казвам от Дана в Медитеранио. И той горе колкото един тифон в Азия или един уракан в Карибе. Никакви мерки, самите радари на дъждовете не работиха добре. А те кога дойдоха тези политиците, последните, които са в Валенсия, ако над Валентиана, те направо махнаха едно важно нещо, което беше един такъв център, много важен за точно за емердженци, който беше на много високо ниво, махаха бюджета за парите и тогава вече беше дисмантелядо. Според вас системата за предупреждение не е сработила съобразно нивото на заплаха? Не получихте ли предупреждения или те подценяваха ситуацията, тези предупреждения? Подценяха ситуацията, първото нещо. Второто, почнаха да има по телефоните и на хората да им пишат същия ден, когато вече въпросът не беше само дъждовете, които бяха в Валенсия, в самия град, примерно нямаше никакъв проблем. Това е едно место, където е свързано с реките, които падат отгоре, от планините, горе-долу почнаха да вали, горе към Отиел и Ракена, и там имат язовири големи. Те знаеха предварително, че може да има такъв проблем, тъй като 300 или 400 метро квадрато да вали, това е литра. И това е много нещо. Никакви мерки. 400, даже за 500 казаха. Кажете ни, докторе, вие къде бяхте в най-критичните часове на работа, на дежурство, в опит да помагате на хората, които са пострадали? Или бяхте блокиран в тези райони, които нямат връзка с Валенсия и бяха откъснати? Не, аз бях в града и бях на дежурство. Имате лошия късмет или добрия късмет, не се знае. На 29-ти бях на дежурство. Почва вече алармите, почват вече от кместото да звънат за всички нас. И аз бех ръководител, един от павилионите, праха две големи павилиони, да могат да общетените хората от тая бестия да престигат. Бех от 2:30 до 6 сутринта като лекар там и беше нещо ужасно. Не бяха подготвени изобщо. Даже аз на самата жена, която е кмета сега в Валенсия, говорих с нея, нямаше нищо вътре, ни сухи дрехи, нямаше никакъв дюшек вътре, нямаше ни чаршафи, нямаше одеяла, нямаше топла храна. И най-лошото е накрая отиде даже и тока. Сега не са беха подготвени изобщо. Просто за мен това е една голяма, както казваме, неграмотност на тези политици, които не са очаквали такова нещо. Обаче нещата са много сериозни. Има 158 вече умряли, много като още не се знае къде са, поне 100 000 коли и камиони са по улиците, по магистралите, голямо обществение. Имам предвид, че
е, трябва някой да се отговори за това нещо. Господин Алшарани, сега... видях, че при тези 158 жертви, 62 от телата са от град Пайпорта. Било е ужасно. Това е от хора завлечени в автомобилите си и отдавени, или, или защото нивото е било 2-3 метра по-голямо от нормалния човешки ръст. Защо има такова струпване на жертвите в това населено място Пайпорта? Знаете ли? Да, да. В Пайпорта, понеже там мина, просто самата структура на мостовете не беше много добре. Първото, второто, много влечени с колите, хората не беха предупредени. Последния момент по техни телефони, който не носеше телефона в него. Тоест голяма част от удавените са загинали в автомобилите си, така ли, в Пайпорта? Така е. Даже вчера помагах на едно село, който пак е силно ударен в Алакуас, като волонтарио. И ситуацията е много трагична. Поликлиниката не работи, нищо трябва да измислиме, че ли сме в война на едно место да помагаме на хора, които имат нужда. А иначе в Пайпорта живеят и много българи в Пайпорта, тъй като той едно село, където даже да си купи една къща е по-ефтино, отколкото в Валенция. И даже нямаше регистрация на хората и аз. Ви казвам, много страдахме, тъй като помним, дойдоха едни българи, питаха за една българка, който нямаше никаква регистрация, трябва да се влизат да гледат хората, ако могат да я намерят. Камионери много се загинали, които са вътре в самия камион, който се даже... Ние нямаме информация за пострадали българи. Имате ли информация за българи, които се издирват? В момента, доколкото знам, има един камионер, който не знаят къде е. А тая жена, аз даже не можах, се казваме Елена Георгиева, питаха ми, нямаше я, точно я загубиха в Пайпорта. Елена Георгиева, човека, който е шофьор на камион, също ли е българин, който споменахте? Българин, да говорим за българия. Че много, много тежко в Пайпорта, даже вчера ми звънеха от самата полиция там, че нямат кой толкова лекари, съдебни лекари да дигне за трупове. Къде може да се види? Търсих и на сайта на испанската телевизия допълнителна информация за броя на изчезналите. Какъв е порядъка на изчезналите? От какъв порядък? За колко хора се говори? За които няма информация? Знаете ли? Доколкото знам и вчера аз, нали, като на работа бех и питах даже, и самите полицаи говорихме с тая тема, между 200 и 300 човека още. За които няма никаква информация. Нямаме изобщо никаква информация. Доктор Алшарани, ще търсим връзка с вас, ако е възможно да ни дадете координати на българи в района на Пайпорта. След края на разговора, благодаря ви, че се включихте в предаването. Правим кратка пауза и ще продължим след малко.